Сега, нали, само набързо да се включа. Ще включа Спорт Плюса. След малко ще излезем на по-хубав път. Тук съм в гората в момента, не знам дали се вижда. Ограничение е 50. Сега ще стане на 100. Много ма кефи звука. Нямам генерация, с клапа е колата, обаче не знам, много добре се чува. Няма Крапович, не знам, обаче чакай да включа малко аз. Така. Спорт. Добре, Спорт Плюс. Звука веднага се променя. Да свалим малко прозорците. Върви на умряло, даже направо такъв адреналин изпитваш като даваш гасната с количка, че не душевен оргазъм, ами не знам какво се получава с кола. Честно ви казвам, страхотно изживяване. Значи карал съм преди Q седмица Купра, също 400 коня, само напредно. Обаче X-Drive в тъс кола с този мотор, с тези коне е направо да си ебе майката. Честно ви казвам. Това е най-хубавото нещо, което ми се е случило през живота и направо пожелавам го на всички да имате автомобила, който желаете. Това е най-хубавото нещо. Макар че ти Гол 4 да караш, като си такъв автомобила, пак си го караш. Обаче със спортно окачване съм, сменено е. Колата е по-ниска, отколкото трябва да бъде. Сега ще ми кажеш, че тя си е и без стои М, нали, тя си е била, обаче не. С Айбах мисля, че са амортисьорите, всичко е официално. Твърдо вози, обаче изключително стабилна. Не ти дава вече, не ти дава просто. Казва дай ми, направо не може да спре тази кола. Много хубаво върви. Нали сега знам, че има 500-600-700 коня, обаче някак си тези 374 коня, перфектно се смисъл, колата се движи, изпреварва, набира, харчи 9,5-10 литра, направо карал съм двойка бензин, който харчи повече. Ето тук сега ще излезем на една праешка, има един човек пред нас. Кикдаун. И колата иска просто да хвъркне. Върви на умрял. Вече сме с 200. Макар че тук малко трябва да намалим за всеки случай. Страхотно изживяването. Хубаняци. То е. Какво да ви кажа? Се виждаме.